Време за интервюто. Социологът Евелина Славкова от изследователския център Тренд е наш гост в първия ден на предизборната кампания. В следващите 4 седмици 20 партии, 11 коалиции могат да ни убедят или разубедят да гласуваме за някой от тях. До полунощ на 7 юни. 8 е ден за размисъл. На 9 гласуваме 2 в 1. Евелина, здравейте. Добре дошли. Здравейте, добре заварили. Какво показват наблюденията ви в такива случаи? Кампанията може ли, ако не да преобърне изцяло намеренията на гласоподавателите, то поне да добави някакви периферни гласове към партиите, към тия коалиции, за които говорим? Тъй като социологическите данни към този момент, в това число и на изследователски център Тренд, показват, че имаме въпросителни по отношение на второ, трето и четвърто място. Там битката ще е голяма. Това означава, че кампанията ще има особено значение за активиране на дори за някои политически партии на твърдият си електорат, плюс някаква периферия, за да може да се подреди и да разберем кой ще бъде втори, трети и четвърти. Има и сме преживявали, така да се каже, избори, в които кампанията е била особено безинтересна, но тя не е имала някакво особено значение. Докато смятам, че тази кампания, която предстои, ще бъде много ключова, въпреки че някакси кампанията започва официално днес, но ако си припомним събития малко по-назад във времето или особено през април месец, виждаме, че някои основни ключови сюжета вече вървят. Така да се каже, пушката пукна и да видим как тези сюжети ще бъдат. Още от времето на опита за ротация, нали? Точно така. Всъщност кампанията тече много по-отдавна. Въпросът е, след всички тези куршуми, които видяхме, дали ще чуем и някакви послания в крайна сметка в качеството ни на избиратели, каквито сме с теб. Ами тогава, когато сме започнали неофициално с тази кампания, още от времето на опита за ротация, на базата на тази неслучила се ротация от страна на сглобката, точно в тази ситуация каква ще бъде или каква би трябвало да бъде говореното да бъде на различните партии, за да докарат гласове към себе си? Да бъде позитивна идеите на партиите, програмите на партиите или напротив, раздаване на удари наляво и надясно към опонент? Със сигурност за всеки електорат важи различен подход. За някой е важно да има и позитивни елементи, за други е важно да има някаква доза реваншизъм. Така че, според мен, за всяка една от политическите формации, коалиции, които участват на тези избори, ще си намери нишата по отношение на своят електорат и начина на говорене. Но пак призовавам, ако ми позволите все пак от вашия ефир, много важно е да се чуят и в решаването на въпроси, които в крайна сметка някак си остават нерешими в политически план. Тоест по-конкретно. Конкретно, близо до хората, това, което ги вълнува тях. Послания. Разбира се, политическите партии много често се фокусират само върху себе си, колко тежко са преживяли примерно последните 9 месеца някои от политическите партии. Нали, сякаш на сила сме ги накарали да бъдат так, казвам го и аз с усмивка. Така че много е важно да има послания. Аз съм обаче песимистично настроена, че ще чуваме много послания. И защо в тези много битки, които ще се водят между различни политически опоненти... Защото обикновено не става така. Обикновено има раздаване на удари. Обикновено те са по-звучни. В крайна сметка шамар е по-звучен от това някой да те пригърне и погали. Именно. Така че най-вероятно ще продължиме да наблюдаваме в следващите седмици. И пак за значението на самата кампания. Гледах преди няколко дни вашият колега Димитър Ганев по Българската национална телевизия. Той казваше, че ако не бъркам, 15 до 18% взимат решение за кого да гласуват от срядата до неделята в седмицата за гласуване. А по време на тия 4 седмици, колко процента от хората гледат предизборни диспути, студия и така нататък, за да се ориентират, това е моят човек, това не е? Аз смятам, че за съжаление не гледат достатъчно диспути, не четат програмите на политическите партии, ориентират се по друг начин. Но трябва да имаме предвид, че все пак отново се прогнозира ниска избирателна активност, такава каквато в последните избори, не говоря и не визирам единствено изборите през април, от поредица от избори говорим за ниска избирателна активност. А когато имаме ниска избирателна активност, тогава тези, които не гласуват, тези колебаещите се рядко излизат да гласуват, а отиват да гласуват
твърдите електорати, които вече са решили за кого да гласуват. А по отношение на тези между 15 и 18%, които решават в рамките на последната седмица, да не кажем, мнозинството от тях решават да, за кого да гласуват, буквално когато са пред урната. На изборната секция. Разбира се, това няма да е за първи път. Да. В крайна сметка, винаги има 1% от гласуващите, които решават и се ориентират в последния момент. Нещо мъничко в рамките, примерно, на последната седмица, може да налее или да отнеме електорална подкрепа от дадена политическа сила. Така че, тъй като виждам, че кампанията някак си започва, тя, разбира се, на един ден, но започва някак си мудно. Ще наблюдаваме в следващите седмици, но смятам, че след почивните дни около 24 май, в последните две седмици, ще има силното активизиране всъщност на политическите партии по отношение на кампанията. И накрая, в началото на седмицата попитах професор Росен Стоянов. Питам ви и вас. В тази кампания ще видим ли нови звезди? Има ли възможност нов играч да развали нечии сметки в българския и в европейския парламент? Без имена, разбира се. Да, вижда се и има вече заявки, нали, за нови звезди, но не мисля, че тези нови звезди ще успеят да променят до толкова политическата картина, че да говорим за някаква генерална промяна и това, което наблюдавахме през изминалите месеци, че няма да го наблюдаваме през следващите месеци. Дори говоря за политически партии, които да говорят помежду си. Няма силна заявка на голяма, да го кажем така, звезда, която да свети достатъчно ярко, че да мобилизира не само да мобилизира най-вече този огромен брой от хора, които не излизат да гласуват или в последните години са се разочаровали да гласуват. Това на тези избори не се вижда. Евелина, ще се виждаме отново през следващите 4 седмици. Няма как. Ще ни бъде интересно. Благодаря много, Евелина Славкова. Лека вечер на всички. Приятна събота и неделя.